Лордоза, кифоза, сколиоза, изправяне. В това видео ще ти покажа как да подобриш стойката си за минути. Ще те науча на специфични упражнения за подобряване на основните напрежения, които изкривяват гръбнака ни и влошават стойката. Можеш да избереш да правиш всички упражнения и да подобриш всички аспекти на гръбнака си, или да избереш само специфичните упражнения за твоята стойка. Ако имаш хиперкифоза, не хиперкифоза, хиперлордоза, сколиоза, изправяне, едното рамо е по-ниско от другото, наклонена глава. И най-хубавото е, че ще видиш, че не е нужно да си слаб, млад или да имаш голяма гъвкавост, за да имаш гръбнак с добра подвижност. И ще започнем с напрежението, което най-много тормози нашия гръбнак в днешно време. А това е напрежението в предната част на гръбнака. Когато натрупваме това напрежение в предната част на гръбнака, било защото прекарваме много време седнали, било поради липса на физическа активност, било заради някакъв проблем с орган, черен дроб, стомах, това натрупано напрежение отпред на гръбнака може да причини изправена лумбална област, може да причини хиперкифоза, сякаш ставаме по-прегърбени, или напред изнесена глава, като в този случай шийният отдел на гръбнака има тенденция да става по-прав. За да подобрим всички тези проблеми наведнъж, за да повлияем на това напрежение, ще комбинираме две упражнения. Започнете като легнете по корем подпрени на лактите, като останете в напълно отпусната поза за вас. За да увеличим още повече това разтягане, моля ви да обърнете внимание на две неща. Първото от тях е дишането. Ще направим различен вид дишане, защото диафрагмата е в центъра на това напрежение. Тя е основната част, ключова част, включително защото е свързана с черния дроб и стомаха. А също така и с вътрешните органи, червата, така че това подобрява както мускулната част, така и напрежението във вътрешните органи, нали? Така че в тази отпусната позиция ще направите дишане за разтягане. Издишайте по-дълго. Издишайте като броите до 3 и вдишайте на 4. Да го направим веднъж? Втората точка, на която трябва да обърнете внимание, е шията. Не гледайте напред. С издадена напред брадичка, с брадичката насочена напред, спуснете главата, докато се изравни с гръбнака и приберете брадичката. Ако успеете да задържите брадичката прибрана, тогава да. Отворете гърдите. Оставете гърдите да сочат напред. И тук можете да разтегнете цялата тази предна част на гръбнака по нежен начин и без да натоварвате врата, правейки това по целия гръбнак. В същото време тук ще останете от 1 до 3 минути. И тук е тайната на това напрежение, защото понякога е толкова трудно да го подобрим. В повечето случаи това напрежение в предната част на гръбнака идва отгоре надолу, така че започва тук, в началото на гръбнака. Вставите между главата и врата. Така че второто упражнение е точно за това, нали? Облегни се на стената. Опитай се да допреш целия си гръбнак. Ще кажеш да, ето така. Прибирай и издавай брадичката, гледайки надолу и нагоре, без да махаш главата от стената. Ще чуеш как косата ти се трие и пука в стелата. Ще го правиш бавно, без да бързаш. Докъдето ти е удобно. От 30 секунди до 1 минута и ако изпука, това е нормално. Това пукане означава, че започваме да раздвижваме тези стави, които понякога са били блокирани. Подобно на това, когато дърпаш пръст и понякога изпука. Следващото напрежение, върху което ще работим, е напрежението зад гръбначния стълб. Освен онази разпространена болка в гърба, това напрежение може да причини хиперлордоза в кръста. При хора с извита назад поясница може да доведе до изправене на гръдния отдел на гръбнака, а в областта на врата причинява увеличаване на извивката, т.е. хиперлордоза. И този късврат, човекът, който натрупва много напрежение и обикновено има тензионно главоболие. Трикът тук е да разберем, че това напрежение обикновено идва от краката. Това също има връзка с онези хора, които са сковани, които им е трудно да докоснат пола с ръка. Ти такъв ли си също? Ще легнеш близо до стената, може да е на дивана, на матрака или дори на пода.
Слагаш висока възглавница, може дори 2 възглавници. Обърни внимание, че вече започваме да разтягаме задната част на гръбнака. Ще изпънеш единия крак, като опреш петата в стената. Искам, когато дръпнеш стъпалото към себе си, когато дръпнеш пръстите към себе си, да усетиш разтягане в задната част на крака, но да не те боли, нали? Ако те боли, значи прекалено много натискаш. В такъв случай се отдалечи малко. Ето, нека ти покажа тук, виж. Направи движението там, доктор Александре Мота. Заболяме, тогава се отдалечаваш повече от стената, защото кракът автоматично става по-ниско. Все едно разтягаш по-малко. Добре ли е? За мен е по-добре по-близо. Чудесно. В тази позиция тук ще се отпуснеш и ще направиш това движение с крака. Виж, издърпваш пръстите към себе си, докосваш стената с върха на стъпалото. Ще направиш това 60 пъти с всеки крак. Не е нужно да ги правиш всичките 60 наведнъж. Можеш да направиш 3 серии по 20, например. Добре? Без бързане, без да се насилваш. Възползвай се от това отпускане. Виждаш ли, когато издърпаш крака, понякога усещаш опъване чак навътре. Гръбначния стълб там в умбалната област, но с отпускането, релаксацията идва и за целия гръбначен стълб. За да завършиш отпускането на тези мускули и дори малко да подобриш ставите, което също е причина за раздразнение, ще направиш това тук. Виж, застани прав. Сложи ръцете си на нивото на лумбалния гръбнак, на нивото на кръста. За тези, които не знаят къде е лумбалната област, най-добре е пръстите да се докосват отзад. Сега, без да сгъваш коленете, ще се наклониш назад, докато усетиш онова приятно чувство на разтягане, на протягане тук отпред. Виж. Отиди до там, докъдето усещаш приятно разтягане и ще останеш тук 10 секунди, опитвайки се да отпуснеш тялото и да дишаш много бавно, много спокойно. И след тези 10 секунди просто се върни. Мислиш, че упражнението е глупаво? Тогава го направи и опитай пак да докоснеш пода. После ми кажи в коментарите. Много ми хареса. Сега дойде време да се подобрим. Има напрежение, което минава през гръбнака от едната страна до другата. Това е основното напрежение, което кара главата ни да се накланя, което често забелязваме чак когато правим снимка. Мислиш си, че стоиш изправен и всички са изправени, а ти си накривен. Това кара едното рамо да е по-ниско от другото и причинява сколиоза в шийния, гръдния и лумбалния отдел на гръбнака. Тайната тук е да правим леко разтягане, за да не насилваме и да оставим всяка част да се отпусне със своето темпо. Легнете на една страна и с събрани крака ще сгънете колкото можете. Все едно ще приближите коляното към гърдите, нали? Правете това, доколкото можете, без да причинявате болка, разбира се. Това трябва винаги да го казваме. В тази позиция, когато вече не можеш да придърпаш повече или преди да започне болката, преплитай пръстите, опри ги на гърдите и остави тежестта на ръката да завърти тялото ти. Тежестта на ръката ще направи разтягането, нали? Вече усещаш опъването от ханша до рамото, минавайки през средата на гърба. Всеки тук ще усети, че е стегнат, че има напрежение на различно място. Някои хора ще усетят, че е стегнато тук в ханша, други ще усетят, че гръбнакът е блокиран, а трети ще усетят това напрежение горе до рамото. Това е идеята. Правиш леко разтягане, наблягаш на дишането, опитваш се да отпуснеш всяка част от тялото си и ще усетиш как това напрежение постепенно изчезва. Просто дишай спокойно и се опитай да оставиш тежестта на ръката да направи разтягането. Това е много приятно. Ще го правиш от 2 до 3 минути. От 2 до 3 минути. За всяка страна. Когато приключиш с 3 минути тук или минута, когато се почувстваш доволен, просто се връщаш, слагаш краката навън и правиш абсолютно същото, само че сега от другата страна. Изглежда като магия, но веднага усещаш, че гръбнакът ти е по-лек и можеш да стоиш по-елегантно, без да полагаш толкова усилия. Но за да стане още по-добре, освен да правиш тези упражнения всеки ден, можеш да предотвратиш натрупването на това напрежение отново. В това видео тук показвам тази 2-минутна последователност, която можеш да правиш преди лягане. Освен, че премахва напрежението от деня, ще ти осигури по-добър сън и дори може да се събудиш без болка. Ако успея да ти помогна днес, не забравяй да споделиш това видео с някой, който има нужда. Някой, който изпитва болка, който трябва да подобри стойката на гръбнака си. Само това те моля. Нека това видео достигне до тези, които имат нужда. Аз ще приключа до тук. Големи поздрав!
И до следващия път.